Почна ли, бе? Да, почнах. Говори, бе, Васи. Точно сега. А? Точно сега почнах, тук що. М. Направих два клипа, защото забравих да си все едно. Хубаво, аре, на трети направи за отново. Не, спокойно изключих това. Всичко. Давай, чакай, снимай. Ще снимаш. Да, снимам, чакай да ям легинки, защото няма това. Как ти е името изобщо? И ти? YouTube. Дано да си го помня акаунта, майка. Така. Тук някакъв. ОМГ! Някакъв дойде, погледна ми и си тръгна. Посетете моя акаунт. FireGaming.bg. Ти колко абоната имаш? 0! О, Едно харесване на клипове. Снимани с телефон. аз имам много. 26 абоната. Това ще е първият ми клип на новия ми акаунт. Аз имам 26 абоната. Къде си тебе? Ти харесваш ли знака? А? Ти харесваш ли знака? Да. Аз не. Понякога клиповете са му малко скучни. Ама най-много кефи клипа там, където е на... където постоянно крещи. Мен най-много ме кефи, дето с пигмените му отиват в къщата. Където какво? Пигмените, сеш ли си? Дето му... Да, това беше много яко тогава. Как влезнаха през Ендър портала. Превзеха и къщата. О, идва някакъв, идва! Коди бе? Ей го за тебе. Hello! Пресрещни го. Мат! Твумеч ли си, бе? Какъв то бе? Какъв то бе? Твумеч ли си, попитах. Не. Полушанки имаш ли? Да. Аз си ги бех взел тези полшенки за сила, а? Все едно. Дай, гой. Газ. Аре бе! Пресрещни го. Аре бе! Пресрещни го през стълбите. Чакай малко, чит, ако знаеш колко съм бавен. Бавен му мъж превари. Не, бе, не е там. Те са двама, бе. Някакъв е без... Майка ти. Майка ти. О, да разбирам, че това е фул, а? Да. Ни хака. Всичко отгоре. Да, пич, ето го, още го и после... Ето го и този хак, където като ядема бие. Интересно. Интересно. Не стига, че гледай земята на всичко отгоре, ще видиш на клипа. What the fuck, за какво ми лаги, бе? Аз колко пъти играя, бе? Ти умря ли, бе? Ба. Аре, че ме бият двама, бе. Чакай да си лапнем легенката, бе. Той няма души. Перфектно. Честито. Ако нямаше и брони, ще е хубаво, ама... Ако ми работи, ще и да бъдето хубаво. Хубаво. Аз го бия другия. Аз не мога го ударя. Браво, бе. Просто без коментар. Да. Ехо, аз съм лесна жертва. Защо биете него, а не мен? Защото аз съм трудната. Интересно какъв момент е стоя с това отблъскване, че то са направо ма изстрела като някаква ракета напред. На макс мишката натискам, ако не струши мишката, не знам вече. Просто. Фак, ти ме пуши на мен клипутката. Опа. Ко? Нищо. Дори се разбрах, тъйте. Едва ли на крипа ще си го разбрал. Ще го сложа на бавен кадър, да разберат зрителите добре. Да бъде. Да, няма нищо по. Айде! Да, аз трябва да бия него, а не тебе, майде. Нямам леко, обаче той ще умре. Ето я. Кой е? О! Да, той умира! Тя апна легинка. Аз нямам. Къде ще я напича? Умря ли, бе? Не, бе, не. Нещо го жив е. Остана бе брони, бързо, го! Взех му малко брони му взех аз.
Гледай, аз бия... Това взема оня лега, бе. Бия тебе вместо него. Ах, майка ти. Трябва да си взема нови брони. Ти гледай, бия постоянно тебе вместо него, бе. Какво Заби ми. Бягай, че ми заби. Бягай, чули? Можеш ли да избягаш? Не. Вече мога. Бягай към портала, нали знаеш къде е? Да, знам го. Пича, колко бавен ти е. Перфектно. Дабълто не ми работи хубаво. Давай газ. Давай Супер Тимо. Някакъв GTA днеска се казваше Супер Тимо. Някакъв друг! Майко. Майко. Аз ли го взех то, само да видя? Аз му взех само няколко брони. Взех му ITBG брадвата. Вау, много ме е нужно. Фул ли му е брадвата? Моля? Фул ли му е брадвата? Да. Да. Фул му е брадвата. Майко, бас. Не бе, ефективно стреле. Това ще е фул. Младжец. Даш ли още една броня? Чай да видим дали са хубави броните. Дено. Намерих едни оцеляли. Окей. Сега да намерим още едни оцеляли. Тук има. О, не, чак. Значи имаме... ITBG Sword, не знаеш, че имам още от тези неща, бе. Няма си го вземам. ITBG ще дам. И аз имам ITBG. Нали? Да. Така и така се сетих как започнаха нещо те отвари на... Ще взема и сила. Окей, дай ми на мен една. Направо са тъпа сепата. Да ти ги дам направо още тук. Къде си, защото не те видя. Ето ме, тук за тебе точно. Спокойно, бе, давай ги, аз ще гледам. Ще видиш на клипа как не те видям изобщо. Дай, че 20 секунди ще се махна тая томите. Let's go! Слот си имам. Та па как лагна? Аз не мога да си сложа това. Брони. Защо си изхвърли сворда? Защото аз имам. Късмет. Взе ли си моментално лекуване? Отваря. Не, ма нещо. Ларп е... Не бе, взел си я, бе. Взех страничка. Отваря на силата, взе ли? Да. Ставам първи, че аз се обърках. Не знам, миналия път така ми лаг... Не! XX Gamer BGXX кача. Ела го фана. Късмет. Да го фана. Късмет! Айде! Да пием суполите и да го бием. Не каза, какво скочи като го убихме веднага? Не беше. Мале на ПМП! Аз с F5 май ще бия, не, няма. Да, интересно, яде има бие. Интересно. Попаднахме в улично меле. Мале. Това ако не е улично меле. Да! Умирам! Уби сърце! Оцелях! Той ще беби! Махам се. Ще гледам на 3D на IMAX 3D. Как се бият? На 3D на IMAX 3D. Къде ще е на цялата тълпа, бе? Мамо. Един му взех 18 лега. Как е? Някакъв остана без бутушки. И е хакер. Мале, перфектно. Нашия момиче. Вау. Мамо, какъв този дамейчо е. 5 стана един удар. Мамо. Какъв този дамейчо е.
Както за мой човек. Да, перфектно. Да, как мина през стената ме интересно, ама айде. Или ми е бък, или пък наистина е хакер. Айде, прескочи това. Мисля, че е второто, наистина е хакер. Ти къде си? Някоя си е хакерка. Да, пича, нали ме гони. Айде, гъга нобове, гъга. Умирам. Взех му всички неща, пич. Бягай. Как да бягам, пич? Мамо. Как ме изстреля навънка, мерси, бе. Аз се бягам. Пича някакъв така се прецака. Нема ли там един? Адски силен. 6 лега! По-спокойно е. Ако знаеш как се чуваш. Все едно се задушаваш и някой ти удря камерата. Колко лега имаш? Взех 48 лега и 2 фул меча и фул сет. Майко! Късмет, бе. Ама за фул меч имаш преди тайци и беги, от тези старите ли, бе? А? От тези старите айци и бегите ли, бе? IT BG Sharpness 5 Smite 3 Knockback 2 looting, Fire Spec 2 looting 3. Yes! О, не, човек съм толкова гледам някакъв на един хит ми е. Отивам дам, шибам го, гледам 48 лега. Майко! Това спича сега в момента е направо крещи и плаче. Ко? Викам това пича сигурно в момента от тях седи и плаче. Сигурно. Специално за него, ако му намерим името, ще му го пратим клипа да го види. Как се радваш. Как се радваш. Някакъв не видим. Перфектно. Тук в дървото. Костичка на дърво. Чек. Като да ме джуби. Като да ме джуби, аз не мога удрам, ба. Мале, в дървото е. То с някакъв хакер. Чакай си остава фул меч, че се припадна след малко. Мамо, какъв е този хакер, бе. Много най-пан. Само не му взех панталоните на оня. Тук ли ти е? Нали, аз съм фулче си взех. Аз па фулка си взех. Трябва да бе убито. Та е то ген гак, трябва да го убием, защото има ITBG, фул меч. Кой, кажи ми кой е. Чакай, че аз нямам броня, мен се щупи. Ген гак се казва. Окей, чакай, че аз нямам броня, мен се щупи моите. Его, виждаш този мач. Също така също така и Мехил 3D. 3D. Чакай, че не те чух преди път, какво казваш. Мехил 3D има ITBG и Ген Гакс. Това именно все едно. Аз търся някакви брони останали тук при мене, защото аз нямам. Някакви здрави, защото моите всички са потрошени. На един хит са ми. Ти имаш ли здрави? Не, изобщо. Все едно изобщо не ти казах, че имам цял чест пълен брони. Просто без коментар. Да. Хайде, портни ме. Минута. Окей. Ето и Стопа, нека виж го то Линкус. Админ ела за сделка. Тъпа, цепата. Къде си? Сед. Виждаш ли ма? Да. Добре. Ето ти един меч, дето ми го даде. Връщам ти го. Да. Супер. Страничка имаш ли? What? Пак не можах си взема тъпите брони. 1000 пъти ще падна, пах ти. Легове имам, бе. Пукали ме, пак си дам.
И на двамата по 9 лега. Окей, аз 15. Не ме кара да си взема един стак. Той е фендър, честа, май. Да, интересно, 15 пъти написах PvP и така не го написах правилно. Само ВПП. Поне 3-4 пъти го направих. Еха, някак хвърля брони. Thank you, пичака, който и да си. Макиосен ли са, бе, или са някакви там направено диаманти? Майко. Виж ли го това, Александър? Там отгоре, видя ли ги? Чакай, че трябва да си взема още един лък, според мен. Не, изплаших. Добре, аре. Скачаме ли? Ами не, ще си им ще гледам. Супер. Кино. Въй, то скъв поскок беше, бе, видя ли го е? Ба, ти маймуната. Мамо. А ти как си? Майко! Айва, тук има един фулка. И хак, ще трябва го убиме то. Мен ме бият трима, бе, брат. Ами да знаеш къде си, бе, брат. Па и аз не знам, човек. What the fuck, бе? Аре, бе, Алекси Сокалчев, умираш. Сокалчев. Намери го. Да, някакъв мудра и така ма изстрелва, има бута да спа. Има бута там да спава. Мага, пиче, не мога удари, бе. Негоден. Стига, бе, Алекси! Я, бе, Алекси, Сокалчев, бе, Сокалчев, няма каска! Служи, бе. Сокалчев, много ме дразни, Сокалчев. Ау, ой, главата му се падна! О, да, паднал главата. Аха, може да ми я дадеш. Може всичко ти дам. Обаче сета само е за мене. Аре да избягам, искаш ли? Добре, аре, аз ще такова ще ставам, да знаеш. Ще ставаш. Да, аре, приключвам клипа. 3, 2, 1, чао.